Сега в студиото на Аларма е нашия сътрудник Васил Жечев, който ще ни представи пък една друга съпротива, съпротивата срещу банковата система и то как се случва тази съпротива в България. Здравей, Васко, няколко думи съвсем накратко за това, което ще чуем. Здравей! Добър вечер и на нашите слушатели. Тази вечер ще поговорим за банките и за така наречените финансови къщи и за порочната процедура по вземане и обслужване на един кредит. Подготвил съм ви разговор с адвокат Веска Волева, която създаде първия правен прецедент, изправяйки се срещу тази именно финансова институция – банката. Институция обслужвана брилянтно от родни законодателни промени, които й дават пълна социална доминация. Или както е модерно да се приема днес, приоритетно инвеститорския, финансовия интерес да е пред обществения. След няколко годишни съдебни битки, адвокат Волева успява да прокара пътя на първото спечелено дело, което ще даде надежда на стотици българи, попаднали в лапите на банковия произвол. С вас ще изследваме темата имат ли право гражданите днес все още да се респектират и вярват на едно търговско дружество, като банката, чиято единствена цел е печалбата, въпреки множеството реклами, внушаващи доверие към нашата банка. Нека чуем и какво трябва да предприеме всеки, изпаднал в ситуация, в която банката му увеличава едностранно лихвата. Разговаряме с адвокат Веска Волева. Да, а сега нека да чуем разговора. Адвокат Волева, да очертаем най-общо проблемите, пред които са изправени гражданите, използващи банкови кредити в вашата практика. Най-вече гражданите и потребителите са изправени пред законодателни недомислия, които не са случайни, които са предварително всъщност обмислени, участват банкерите по върховете, както и депутатите по върховете. Такова законодателство е направено, което дава абсолютни предимства на банките, приравнява ги с държавата и общините, без да им вменява такива задължения. Припознал ги като държавни институции. Припознал ги като държавни институции, без да имат такива задължения. Защото вие много добре знаете, че ограниченията по отношение на конфликт на интереси, по отношение на заплати, по отношение на привилегии и така нататък, всички държавни служители и общински служители и служби и организационни структури имат съответните рамки, в които се разполагат. Това не важи за банките. Те имат тези права по всяко време да вземат такива пари, каквито пожелаят, не каквито са договорени, каквито пожелаят, само че 200 000 лева заплата било неморално да попиташ някого, който е взел твоите мизерни пари, тъй като знаеме какви са заплатите в България. Говорите за управители на банки. Говоря за управители на банки, които не било следвало да ги питат. Всеки кмет България и всеки държавен и общински чиновник може да го попиташ, защото той бърка в някакви обществени средства. А банките, които бъркат безогледно в лични, в обществени, всякакви средства и се тупат в гърдите, специално към Парцумян, че той защитавал парите на българите. Той се живя като някакъв защитник на българите, естествено представлявайки цялото банково лоби и в същото време абсолютно никакви задължения. Аз искам този човек да декларира и те всички да декларират, защото се бият в гърдите като защитници на българи. Преди малко аз ви показах само с документи да разберете как Bulgaria Retail Services, фирма на Пощенска банка, управлявана от управителя на Пощенска банка Петя Димитрова, от себе си на себе си прехвърля по 20 милиона евро. Това са парите на българите, които би следвало да върнат по заеми на банката. Да, в момента, значи би трябвало да има конфликт на интереси, ако се прилага правилото за държавна институция. Разбира се. Но в случая не се. Но в случая не се прилага. В случая няма абсолютно никакви задължения и никакви отговорности. Има единствено права, които рефлектират върху българския народ. И не само това. Как се отразява всъщност на крайния потребител? На крайния потребител се отразява по начина, който и днеска се случи. Човека се запали. Запали се друг в Бобов дол, един се запали в Северна България. Поредица от самоубийства, да? Поредица от самоубийства, защото ипотечната криза дойде от банките. Пак са злоупотреби с монополни права. Аз твърдо отстоявам мнението, че става въпрос за монополни права.
Тези монополни права представителите на банката се опитват по някакъв начин да ги замитат под юргана и оня ден имаше референдум, един представител на Сорос, или не представител официален, ама действащ от името на Сорос, като стана въпрос за монополни права, скочи до небето. Да, има монополни права. Добре, какво стана? Протаяхме срещу държавния монопол, в един момент делегираме права на права на частен монопол е това. И искам да ви кажа, че нещастието на България, колкото с ЕРП-тата, десеторно, хилядно повече са банките. Защото са странични фирми, тъй като няма законова забрана. ДСК се източи българите в Унгария, странични фирми, факторинг, която е собственост на друга факторинг с седалище в Будапеща, източват не само парите на българите, източват им имотите, източват всичко. Пощенска банка, чрез странични фирми, на които е собственик, източва всичко в Гърция. Сосиете Женерал източва всичко във Франция. Сосиете Женерал, в която Меглена Кунева, която говореше срещу банките до момента, в който започна да получава заплата оттам. А ти неща ние трябва да си ги казваме. Стига сме били етични. Аз не мога да разбера тая етика, когато някой ти бръкне в джоба и българите напускат държавата си, оставят си имотите на банките и България се изпразни. А ние сме етични към 5 човека, които ограбиха. Добре, значи в дъното на проблема стои това, че се увеличават изведнъж рязко от страна на банките кредита, всъщност лихвения кредит, нали това? В дъното на проблема стои новоприетия гражданско-процесуален кодекс и 7 година, който даде възможност на банките... От кое правителство? От тройната коалиция. Какво даде възможност на банките? Даде възможност на банките по всяко време да вземат без състезателно производство, без съдебна процедура, нормална, в която имаш две страни, които казват какво е добре и какви са и съображенията, а им се даде възможност зад гърба да ви вземат всичко, което пожелаят. Колкото пожелаят. Няма ли някаква европейска рамка, директива, нещо, което да има една европейска директива, която така дава права на потребителя, само че тя е изключена, тъй като възражението може да се направи едва тогава, когато съдия изпълнителът е поканил да платиш парите, които ти иска банката, и даже и възражението не спира изпълнението на съдия изпълнител. Няма възпиращ характер, така ли? Няма възпиращ характер. Няма. Ние се опитваме в момента да създадем някаква практика, защото аз усещам съпротива срещу тази наглост. Съпротивата е, ако щете, даже и на обществената плоскост. Аз мисля, че и съдиите разбират много добре за какво става въпрос и по някакъв начин се получава солидарност. Мисля, че ще се умее народа да се пребори с това нещо и искам да ви кажа, че аз съм лице на една гражданска инициатива, която беше именно срещу този член 417. Събрахме подписка и миналата година, мисля, че май месец, я внесахме в Народното събрание. Глас в пустиня. За 1000 път го повтарям, че Искра Фидосова, която стана депутат, първия закон, който промени, беше този, който нея лично я интересуваше. Това е закона за нотариусите. Тоест, какво идва да покаже това? Че законодателството е нещо страшно. Ние всички разбираме как то може да срине една система и една държава, само че не разбираме избирателя, не разбираме другите хора, разбираме себе си. Върховен политически егоизъм в България. Досега никой не каза, даже скоро един депутат от... Да се върнем на законодателната инициатива. Конкретно, какво трябва да се направи, за да се промени... Просто от този текст 417 трябва да се премахне думичката и банките. Те не са държавни, те не са общински субекти. Те са едни частни субекти, които работят в частна полза и следва да носят риска от тази си дейност. Те прехвърлят целия риск. И то не само риска, десеторно риска. Прехвърлят на потребителя, прехвърлят на малкия бизнес. Малкия и средния бизнес, тук при мен идват непрекъснато фалирали хора, които, да кажем, дават на 10, на 15, на 20 души препитание. Те са доведени до ръба, защото междувременно на тях също са им дигали толкова лихвата, колкото пожелаят. Частните, фирмите, юридическите лица не се защитават от тази директива. Там пък банките са напълно безконтролни. Напълно. И искам да знаят всички, които слушат, че няма значение какви са лихвените пазари и какво става на тези пазари. Тъй като в договорните отношения има правни принципи. Правният принцип е ти договаряш тогава,
когато си седнал на масата и си решил какво от твоята заплата можеш да даваш. Когато вие си купите едни обувки, не идва продавача след един месец и каже: дайте ми още 20 лева, защото скочиха обувките. Говорите за едно анонсиране, което е без страна, което е без страна. Точно така. Българина обаче мисли, че това са старите банки, които не си го позволяват. Респекта стои и това му играе страхотен номер. Те го завличат в своя територия и го карат да говори за тежки банкови термини. Това всичкото е обмислено. И те ми идват тук с разни индекси, с разни суапи и така нататък. А всъщност българина какво трябва да знае? Аз съм се договорил 30 или 40 или 50% от моите доходи да отиват там. Оттам нататък нищо не е моя работа. Аз няма да мисля за банките. Ще мисля за себе си. Какво съм поел, какво съм подписал. Само че те им пробутват едни банкетни договори, на които казват: това нещо е прието от нашия колективен орган. Като е прието от вашия колективен орган, за какво договаряне става въпрос? Няма договаряне, няма съгласие, няма воля. При това положение тази директива казва: няма подписан договор. Вашия съвет към потребителите е да не подписват нищо извън първоначалния. Моя съвет е: не ходете там. Те мислят, че там са техните защитници, там са техните адвокати и те трябва да помислят за тях. Намерете си ваши адвокати, на които да имате доверие и на които да си поставите проблема и да разберете за какво става въпрос. И второ, не подписвайте пък да ходите при адвокати, а ходете при адвокати и след това подписвайте. Въпреки че и това не решава проблема. Тъй като когато ти дадат един бланкетен договор и ти имаш нужда от пари, значи злоупотребата започва от първия миг на досег с банките. Българските банки говоря. Защото майките на тези български банки никога не си позволяват подобно нещо. Там лихвите са различни, там никой не дига лихвата в течение на договора, никой не си позволява такова нещо. Говорите, че само в България се случва така. Само в България се случва това нещо. В западния пазар, където Аз ви показах директивата, този въпрос е стоял някога, той е изчистен и с това нещата са се решили. И не слушайте, че парите обичат тишината. Парите обичат честността. А такава от страна на банкерите няма в България. Социален план, имам предвид законодателен план. Тая промяна трябва да стане възможно най-бързо, така ли? Вие виждате какво става в държавата. То стана от това. Не защото са толкова високи сметките, защото българина е докаран до невъзможност да живее. Докаран е от банките. Най-вече от банките е докаран. Трябва да се разбере, българският национален доход изтича в чужбина, там където са майките банки.